Сърбите обърнали българите в бягство и ги победили напълно. Едни от тях избили в сражението, а колкото хванали живи, взели оръжието им и ги освободили. Защото не било редно да се поробват помежду си, тъй като бяха едноплеменни. Цар Михаил, ранен смъртно, бил хванат още жив и отведен в лагера на неприятелите. И като живял малко, умрял. На 28 юли, нов стил, 16 юли 1330 година, край Велбаш, днешен Кюстендил, загива един от забележителните владетели от Второто българско царство – Михаил III Шишман. Възкачен от Болярския съвет на Търновския престол само 7 години по-рано, след смъртта на Георги II Тертер, цар Михаил се откроил като опитен дипломат и смел военачалник. Имал амбиции да разпростре властта си от Цариград до Дунав, утвърждавайки престола си сред една обширна държава, която обхващала всички български области – Мизия, Тракия и Македония. По времето на Михаил Шишман, сръбската експанзия към Повърдарието била вече в ход. Българският владетел се стремял не само да спре настъплението на сръбските крале към Македония, но и да пороби сърбите и да завладее отечеството им. След възцаряването си Михаил Шишман предприел няколко войни срещу Византия и водил тънка дипломатическа игра между воюващите помежду си византийски императори Андроник II и внук му Андроник III. Самият Андроник III винаги оказвал на българския цар всякакви почести и уважения. В началото на 1330 година Михаил Шишман и Андроник III се договорили окончателно за общи военни действия срещу Сърбия. Те започнали през лятото на същата година. Цар Михаил Шишман тръгнал от Търново към Видин, откъдето първоначално възнамерявал да нахлуе в Сръбското кралство. Но достигайки до Видинската крепост, съвсем изненадващо той променил посоката и през София потеглил на югозапад. Предполага се, че българският цар искал да съедини армията си с войските на византийски император Андроник III, който бил достигнал Битоля и трябвало да настъпва на север. Сръбският крал Стефан Дечански сметнал, че българската армия е по-опасна и съсредоточил войските си по границата с България. Той се укрепил в лагер край крепостта Велбаш, днешен Кюстендил. Тук било съдено да стане съдбовната битка между сърби и българи. За да спечели време, тъй като изчаквал пристигането на някои закъснели отряди, Стефан Дечански започнал преговори, които се проточили няколко дни. Михаил Шишман също имал интерес от протакане, защото войската му била изморена от дългия поход и също очаквал подкрепление. Накрая двете страни се споразумели на еднодневно примирие. То трябвало да бъде на 28 юли, събота. Но в деня на примирието чаканите от сръбския крал отреди, начало с престолонаследника Стефан Душан, пристигнали. Тогава Стефан Дечански нарушил примирието и неочаквано нападнал българите. Той се възползвал от това, че повечето български отреди били пръснати из Велбашкото поле, за да събират хранителни припаси. Сръбските войски се разделили на две части. Кралят превзел крепостта Велбаш и височината Спасовица. По-големият отряд, воден от престолонаследника Стефан Душан, в който участвали и каталунски рицари-наемници, нападнал българския лагер край река Драговищица над днешното село Шишковци. При внезапната атака и настъпилия хаос, цар Михаил Шишман не успял да построи наличните си части. Българските войски били разбити, а самият цар Михаил III Шишман бил смъртно ранен. Според летописите, той бил пленен от сърбите и няколко дни по-късно издъхнал от раните си в сръбския лагер. Тялото му било погребано в църквата Свети Георги при днешното село Старонагоричани, Кумановско. След смъртта на българския цар, Стефан Дечански решил, че пътят му към завладяването на България е открит. Той нахлул в българските предели, но преди решителното сражение останалите живи български боляри предложили мир. Сръбският крал приел, но поставил условие на Търновския престол да се възкачи племенникът му Иван Стефан, син на сестра му Ана Неда, първата жена на Михаил Шишман.
Иван Стефан царувал само 1 година. Болярски заговор принудил него и майка му да избягат от Търново. Малко след това българският престол взел ловешкия деспот Иван Александър, сестрин син на Михаил Шишман. Неговото царуване било последният отблясък от славата на Втората българска държава.